Всеки кръг от републиканския шампионат на България по офроуд представлява ново предизвикателство за участниците. И не само защото всеки е на различно място и с трасета с все по-голяма степен на трудност, носещи със себе си приключенски дух и повече адреналин. Така в разгара на есенния сезон се стигна до Загора Трофи 2014. Надпревара в подобен мащаб се провежда за първи път, а идеята за нея идва от група ентусиасти, участници в офроуд шампионата, които досега единствено са тренирали по тези места и тази година намират за подходящ момента да покажат на останалите офроудъри този край на страната. Здравейте! Днес стартира Загора Трофи, кръг от шампионата на България Трофи Челендж. На експертите им предстоят 7 екстрема и 4 азимута. За Глас Адвенчър това няма да е така, но далеч не означава, че за тях предизвикателството ще е леко. Останете с нас до края, за да проследим какво им предстои на екипажите тук. Надпреварата е включена в веригата България Трофи Челендж, тъй като организаторите възнамеряват и занапред да се провежда всяка година. Причината това състезание да стане факт са братята Диани Любен Диневи и Милен Дечев, които не само помогнаха, но и се впуснаха в това предизвикателство. Състезанието се организира за първа година в Стара Загора. Надяваме се да го превърнем в традиция. Включили сме го в веригата България Трофи Челендж 2014 и ще продължи, сигурност ще продължи да се провежда. Състезанието ще се проведе в два класа. Клас експерт, който е за по-подготвените машини, така наречените батковците, и клас Adventure, който е за по-любителските джипки, но все пак трябва да имат някаква подготовка, понеже малко ни изненада времето. Трасето е доста приятно, бих казал, калничко. Ще има доста емоции, доста лебедки днешния ден. Приготвили сме им 7 екстрема, 4 азимута, за да ги пообъркаме, и едно доста приятно трасе от около 50 км горски черни пътища. От тук на къде поемат екипажите? Значи от тук сега, след брифинга на екипажите, всички се събираме в колона, потегляме посока квартал Железник. Оттам ще е официалният старт на състезанието в днешния съботния ден. И след като дадем старта, всички екипажи се потеглят по трасето. Ние се разставяме по екстремите да си им съдействаме. Финала ще бъде тук на мотополигона. Предполага се за клас Adventure около 2 часа състезателно време, че трябва да преминат участъка. А за клас експерт сме предвидели да затворим състезанието в 18 часа, за да дадем повече време на състезателите. Все пак може някой да се повреди, да има нужда от асистенция и така нататък, понеже екстремите станаха малко по-тежки поради лошото време, което ни застигна, но така ще стане и по-интересно и по-красиво и за зрителя, и за участниците, които са дошли от цяла България. Имаме и 2 гръцки екипажа. Участниците бяха разделени в 2 класа – експерт и адвенчър. Стартът в съботния ден е в западния край на Стара Загора, в посока Старозагорски минерални бани, а 28 екипажа в клас Adventure ще стартират през 2 минути. Този екипаж е Християн Георгиев, Данаил Костадинов, Нисан Патрул, Плевен. Едни много борбени момчета, особено навигатора е много добър участник в веригата траялни състезания. Участва с неговия навигатор Мариан Петков и са едни от фаворитите за първото място. 3, 2, 1, старт! В момента наблюдаваме клас Adventure. Те ще стартират първи, след тях са клас експерт. Така че ще гледаме една доста добра надпревара в този клас. За първи път имаме толкова много участници, по други трофита съм ходил максимум 15 джипки. Днес са около 20-25, така че очакваме една борба на трасето. Кално е, красиво е, вали, надявам се да стане красиво трофи. Ела от само, ако трябва да го пише старта, за да могат да видят часовника.
Това са Диан Сотев и Васил Сотев с Вранглер от Стара Загора. 3, 2, 1, старт! Явор Борисов и Виолина Борисова, Нисан Патрул от гара Елин Пелин. Те се включват често в състезанията, участват и в веригата траялни и в трофи състезанията. Един добър екипаж, борят се момчетата, на траялите съм ги виждал, карат доста добре и взимали са и призови места в траялния шампионат. Дончо Цанев и Ива Бонева от град Казанлък. Това е един наистина доста сериозен екипаж, доста сериозен претендент за първото място, бих казал. Да не давам предварителна прогноза, защото всичко се случва в този тип състезания, но карал съм с тях, виждал съм как карат. Навигаторката е доста добра, пилота също. И очаквам от тях едно много добро време. 3, 2, 1, старт! Това са Радомир Пепелов и Мичо Ангелов, също с Гранд Чироки като предния екипаж от Стара Загора, от този регион, и са конкуренция с екипажа, който тръгна преди малко. Ще стане една доста добра гонка по трасето. Едно, старт! Това са екипаж номер 108, Васил Марков и Радослав Хаджи Христов с Мицубиши Паджеро от автомотоклуб Мъглиш. Те участваха преди 2 години в Трявна. От тогава не са вземали участие, но сега решиха да уважат нашето състезание, което сме организирали, да дойдат да си покарат. Карат по-скоро за удоволствие. Милен Златев и Манчо Динев с Сузуки Самурай от град Ямбол. Това е един екипаж, който взема сериозно участие в траялния шампионат за България. За първи път ще карат в трофито, но решиха да се пробват момчетата на нашето състезание, за което сме им благодарни. Този екипаж стана първи 2 пъти вече през тази година в траялния шампионат. Веднъж на Русе, веднъж на Зверино и на 3-то място бяха в Лясковец, Великотърновско. Доста борбен екипаж и с много умения, добри навигаторски способности. Надяваме се наистина да покажат какво могат и в трофито. Номер 113. Това са Геннадий Георгиев и Мариан Петков с ГАЗ-69 от град Плевен. Това е екипаж, който е наистина с професионален навигатор, който участва в траялния шампионат в клас модифициран. Мариан Петков. Той е навигатор на преден екипаж, който стартира и участват в траялния шампионат в клас модифициран. Имат доста призови места и се справят много добре в траялния шампионат. Надявам се и тук навигатора да се справи, въпреки че нещата са коренно различни, но все пак човек, когато има усещане за това нещо, смятам, че се справя добре и им желая успех. Куф и Даниела Вълкова, едно семейство, което участва за абсолютно първи път в каквото и да било състезание. Решиха, при положение, че го изготвяме в Стара Загора състезанието, и решиха да покарат. Пилота го познавам, и двамата ги познавам лично. Пилота има доста добри шофьорски умения. Надявам се да се справят добре и да завършат успешно най-вече.
един също много борбен екипаж от София. Карал съм с тези момчета и в траялния шампионат вземат участие, и в трофи шампионата. Дават всичко от себе си. Се надявам да се класират в челните места. Това е първият екипаж, който ще стартира в клас Експерт. Един много подготвен екипаж от съседката ни Гърция. Участва в цялата верига, досега е взела участие в всички състезания от веригата България Трофи Челендж 2014. Това са Чарисис Кафтеранис Константинос Радос с Вранглер от Тесалоники, Гърция. Следващия екипаж са Владимир Димитров и Цветан Миков с Сузуки Самурай от Ботевград. Това е още един екипаж, който е в челната позиция във временното класиране до момента. С еднакъв брой точки са с екипажа, който току-що стартира гръцкия, и са в борба са двамата за челното място за шампион на България. В съботния ден трасето без дължина 50 км и за двата класа. Малко след като се даде стартът за екипажите, някои от тях получиха повреда. Екипаж номер 113, Геннадий Георгиев и Мариан Петков, приключили, за съжаление, състезателния ден много бързо за тях, но мал шанс понякога така се получава. Организаторите се бяха постарали цялата дистанция, освен интересна за екипажите, да бъде и достатъчно атрактивна за всички зрители, които не помръдват от местата си въпреки лошото и студено време. В трасето на клас Експерт са включени 7 екстремни зони и 4 азимута, както разбрахме малко по-рано. Определено на всички екипажи им е изключително интересно през целия ден, най-вече поради трудното трасе, за което допълнително спомогна лошото време. Първият екстрем за експертите е преминаване през дерето на течаща река. Тук преминаването се оказва много сложно, тъй като е дълбока кал и няма начин екипажите да се справят без да използват лебедка. Това е екипаж номер 222, Владимир Димитров и Цветан Миков с Сузуки Самурай от град Ботевград. Тук е първия екстрем. Ето виждате как още на първия екстрем с влизането още имат сериозен проблем заради хубавия дъжд, който валя в продължение на 3 дни. Довляква много пясък, много нанос, който не позволява на гумата да извади машината. Окопава се, потъва и няма друг вариант, освен на лебедка. Лебедката в момента навигатора е закачил, но е закачил за неподходящото дърво. Налага се да я разпъне до по-далечното, но е решил да си го спести и е използвал по-близкото, но няма да му помогне. Сега ще се наложи да я откачи и да я закачи на по-далечното, ще използва втора лебедка, защото няма как да извади машината. Има ли ограничение за използване на лебедки? Не, няма ограничение. Лебедки могат да разпъват толкова пъти, колкото желаят. Просто това нещо не е в техен плюс, защото се губи време. Губи се време за прибиране на лебедка, за разпъване на лебедка, и затова е хубаво навигатора да има точен поглед върху нещата, върху самия екстрем, още като дойде, да има добър поглед къде да закачи точно лебедката, за да успее да извади машината с една лебедка и да не губи време. Това е втория стартирал екипаж от клас Експерт. Първият вече е минал без проблем, разбрахме тук. Да, първия е гръцкия екипаж, който е минал без проблем. Понякога първия или печели, или губи. В случая може би е спечелил, но не мога да скрия, че машината му е доста подготвена, което със сигурност е някаква предпоставка добра за безпроблемното преминаване на екстрема без лебедка. Предстоят още 6 доста красиви екстрема. Ще има какво да гледа и публиката, и ние ще има с какво да се забавляваме цял ден, и най-вече се надяваме да са доволни състезателите, защото те точно това очакват от нас, да им осигурим добри екстреми, в които да се поокалят, да се поизмокрят и да се прекарат добре.
223 е един много сериозен екипаж. Владимир Раденков и Димитър Пълнов с Нисан Патрул от Нови Искър. Това е екипаж, който е в призовите места винаги и има много опит и също е претендент за челните места в генералното класиране за шампион на България. То мина покрай първи екстрем екипаж номер 125 Владимир Панов, Младен Младенов с Сузуки Джимни от град Своге, който кара в клас Adventure. Най-вероятно, щом се е забавил толкова, най-вероятно или е имал проблем с ориентирането и се е изгубил някъде, се е връщал да хване правилната точка, или е имал проблем с някое по-възлово място, с страничен наклон, някъде може да се е подхлъзнал, но щом се е забавил, със сигурност е имал някакъв проблем, независимо какъв. Ще разберем на по-късен етап. Докато наблюдаваме преминаването на екипажите тук, състезанието беше спряно. В момента е спряно времето на всички екипажи от клас Експерт, пристигналите до момента. Ще се спре най-вероятно и на всички останали, които дойдат до края, защото в момента екстрема е заед, има проблем, пресичат се на едно място клас Експерт и клас Хоби. На трасето на клас Adventure има образувала се етапа. Тази част от трасето не е екстрем, но мястото се създаде като естествен екстрем заради обилните валежи, които паднаха предишния ден. А самите състезатели не бяха достатъчно подготвени за подобни участъци и затова се наложи да използват асистенция. Сред участниците в двудневната надпревара имаше няколко шампионски екипажи, сред които и офроуд шампиона Радомир Пепелов с навигатор Митю Ангелов, който управлява Гранд Чероки. Как премина състезанието за вас? За нас не е много лесно. Колата я намокрихме, почна да прекъсва. 20-30 км сме карали на 4 цилиндъра само, не на 8. И една гума спукахме, финиширахме с задна лява спукана. Трудно, много кално, гумите ни не бяха много добри. В крайна сметка най-важното е, че финиширахме. А имаше ли някой по-особен участък, трудно преодолим екстремите, например? Имаше на 3-4 места поне. Трудни обратни виражи. Дори четвърти номер щеше да пада в една пропаст. Спряхме, осигурихме го да ни падне и продължихме. С едно въже го вързахме, те са го извадили после. Но много дълбоко, 7-8 метра пропаст. А това, че вие бяхте едни от първите стартирали, оказа ли се предимство на екстремите? Не бяхме много от първи. Пак седми добре е, ама да, има предимство, защото като минат 15 джипа и се разкалва още повече, по-трудно за преодоляване са препятствията. Доволни ли сте? Да, доволни сме, че завършихме цели. Тази година за втори път те виждаме по офроуд трасетата. Това ли бяха идеите на клуба? Да. Малко по-малко участие. Не караме в шампионата, в Adventure си караме, без ролбари. Разхождаме се общо взето. Тук се пресичат двата маршрута за адвенчърите и експертите. В момента наблюдаваме клас Adventure, който трябва да мине през това неприятно хлъзгаво място, което се е получило така поради обилните дъждове, които валяха последните 3 дни. Както виждате, джипа е почти напълно стоков, заводски. Има една лебедка и един шнорхел с малко бодилифт, но няма достатъчно агресивна гума. Започва да се плъзга настрани, защото е много хлъзгаво. До някъде и подхода може би не е точен. Сега при тези създадени условия тук, които виждаме, няма как да излезе без да се изтегли на лебедка. Осигурява се отзад с колан, за да не се хлъзне настрани. Мястото е много неприятно, много усойно поради обилните дъждове. Цялата поляна е станала едно кално петно, което е много трудно да се преодолее на собствен ход. Тук сега при това създадено обстоятелство, какво трябва да направи екипажа като цяло и самия навигатор? Сега самия навигатор няма никакъв шанс. Нито пилота, нито навигатора, нищо друго не могат да направят, освен
навигатора да излезе отпред и да разпъне лебедката, да се осигури за някоя от нашите дадени точки или за опорна точка някое дърво, което да го изтегли нагоре, защото на собствен ход няма как да излезе, няма необходимите блокажи, кълта е доста сериозна, няма как да стане без лебедка. Мястото се оказа доста проблемно, доста трудно. Всички екипажи тук са извадили на лебедка, защото нямат възможност иначе как да минат. При създалата ситуация, както казах, от поройните дъждове се е разкалял, накипнала се е почвата прекалено много. Първите джипки се я поразровили и оттам нататък всички бедстват. Екипаж номер 128, Кирил Чакалов и Георги Димитров, но те също нямат шанс без лебедка, така че все пак ще се помъчат. Този екипаж не губи толкова много време като предходния за този екстрем тук? Ами да, предходният екипаж имаше желание да се помъчи явно да излезе на собствен ход, въпреки че нямаше шанс, лично мое мнение, и както се видя накрая. Този екипаж прецени по-бързо, че няма да може да се справи без лебедка, затова обяви на съдията, че иска асистенция и съдията в момента му оказва такава. Изваждат го на лебедка и след това продължава по трасето. Доста неприятно изглежда поради факта от обилните дъждове последните 3 дни. Въпреки че ние организаторите с нощи над вечер карахме трасето последно, пробно, за да го прегледаме, да видим има ли проблемни зони, има ли някой евентуално паднал клон, запушил трасето. Не, някакъв проблем по него. Нямаше никъде проблеми, навсякъде минахме. Трасето го минахме за 2 часа с средна скорост 35-40 км. Не сме го карали и бързо. За 2 часа се мина трасето. С нощи цяла вечер валя, днес също валя до обяд. И ето това е резултата от обилните валежи. Накипнала се е почвата. Оттам кълта, като се поразрови малко и се получава ето това, което виждате в момента. Невъзможност да излезе без допълнителна асистенция. За клас Adventure не беше предвидено да се използват лебедки, но поради обстоятелствата тук виждаме, че няма начин това да не е така. Да, по принцип е така. Бяхме предвидели и дори бяхме обявили официално, че не се налага лебедка, както казах. И поради тази причина, че 90% от участниците в клас Adventure излизат на лебедка, по-късно с другите организатори ще преразгледаме нещата и ще преценим как точно ще направим класирането и дали ще наказваме екипажите заради лебедките, защото това променя доста драстично времената и класиранията, а трябва да се съобразим да бъде честно и да бъде еднакво за всички. Това е гръцкият екипаж, който е доста подготвена машина. Преди малко наблюдавахме екипажите, че преминаваха от съвсем различно място. Тук, откъдето минаваха до сега, всичко е със страничен наклон. И страничният наклон предразполага приплъзване на машината в посока дерето, което ги свлича долу в дерето и прави излизането им невъзможно. Когато брега се бие насреща, както сега ще видите, тогава има по-голям шанс за излизане, защото двете гуми грабят едновременно и задните едновременно бутат. Ако не е правилен подхода, те могат да пробват и тук, могат да пробват и от другата страна със страничния наклон. Могат откъдето решат оттам да опитат. Важното е да успеят да излязат. Чително добре се справи и бързичко. Да, както казах, големия мотор, голямата агресивна гума изважда машината.
Останете с нас, връщаме се след малко.